гражданка по доклад. Добър вечер, дами и господа, добър вечер, приятели на мотоциклетния спорт. Здравейте, скъпи гости! Добре дошли в Арена Армеец, град София, където днес в началото на зимата и коледните празници ще наблюдаваме финалното състезание от световния шампионат на мотокрос фристайл Гран При България. Както обикновено ни предстои да не забравим вечер на скоковете, изпълнена с много адреналин, истински емоции, заедно с най-добрите професионални фристайл състезатели. Тази вечер един от тях ще си тръгне от Арена Армеец като новия световен шампион. Кой ще бъде той, ще разберем малко по-късно днес. А сега моля още аплодисменти за нашите официални гости тази вечер. Започваме както обикновено с господин Румен Петков, председател на Организационния комитет за Гран При България. Аплодисменти за господин Асен Марков, заместник министър на спорта. Продължаваме с едно голямо име в българския спорт, господин Цветан Антов, съветник на министъра на спорта. Разбира се, повечето от вас доста добре го познават. Аплодисменти за господин Марко Мантей, изпълнителен директор на промоутъра на световния шампионат по мотокрос фристайл. До сега само като публика, сега за първи път горе на подиума господин Сабино Ларио, представител на Международната федерация по мотоциклетизъм. И на последно място, разбира се, господин Богдан Николов, президент на Българска федерация по мотоциклетизъм.